програма My Rewards, които обменяте за пари и пазарувате отново. Кредитни карти, които ви дават повече от Пощенска банка. Решение за твоето утре. Сега двойно повече точки за по-големи парични награди. Волейболното лято ще бъде горещо. Скоро по TV7 и News 7. Програмата съдържа продуктово позициониране. Уважаеми зрители, гледате картицата на живо от пещерата над TV7. Днешното живо предаване имаше страшно много емоции. Започна скандално, след което мина през една страхотна отборна игра. Гибона показа отборност, когато отказа изкушението. Мариана изживя, тя все още стои като в нирвана от това, което и се случи. Тя изживя един от най-силните си емоционални моменти, според мен, въобще в целия си живот. Но в крайна сметка, днешния вторнишки лайф е посветен на това, че вие, зрителите, ще кажете чрез гласуване кой е вашият заподозрян. Сега ще помоля, когато им кажа имената, разбира се, тримата събрали най-много зрителско недоверие да дойдат до мен и ще им дам, Жени, се приготви. Аз не съм те извикал. Добре. И ще им дам 2 минути, за да могат по 40 секунди на човек, за да могат да кажат по няколко изречения с молба, разбира се, да останат в предаването. Колеги, кажете ми, кои са тримата най-заподозряни. Жени, извинявай, че те върнах. Просто, да. Аз този път съм го минавала много пъти. Да. Пътечката оттъпкана. Добре дошла. Хареса ли ти днешното предаване? Да, беше изключително поучително за мен. От отдавна не се бях срамувала толкова много. Искам да се извиня на майка ми, че й причинявам това. Искам да се извиня на родителите, близките и приятелите на Марина и на Вили. Съвсем чистосърдечно. Наистина съжалявам. И обещавам, че няма да се повтори. Малко пионерско стана. Това просто искам да ми кажа. Аз все пак съм била пионерче. Да. И ние фанахме май. Станахме пионери и после всичко отиде на кино. Сега, втория събрал най-много зрителски вод на недоверие. Динката. Това си ти. Добре дошъл. Справихте се блестящо, обаче като че ли това не помага. И третия събрал най-много зрителски вод на недоверие. Ще поканя при мен да дойде много странни неща се случват. Най-хубавия момент, последен може би от един от най-лошите. Мариана, заповядай при мен. Имам чувство, че ти понатрупа доста негативи. Първо, защото все пак продаде цялата група, независимо от безкрайната ти любов към този клуб, който те възнагради. Второ, защото все пак се държа доста вулгарно на един пълен с хора, които имат сериозна мотивация да гласуват срещу теб. Сега, давам ви по 40 секунди, за да кажете защо вие, уважаеми, всеки един от вас не е картицата. Жени, ти си плуваш най-в свои води. Стояла си тук в тази арка почти колкото и аз и Андрей сме стояли. Твоето време започва да тече сега. Аз ще кажа на зрителите, че общо взето почти във всичките битки, освен в тези, когато наистина имах травма, съм давала всичко от себе си. Старала съм се да съветвам отбора така, възможно най-мъдро. Даже съм претърпяла доста травми. Смятам, че каквото и да кажа, зрителите се надявам да не ме определят като картица само заради този скандал, а наистина да имат сериозни съмнения, защото в крайна сметка ние сме събрали тук да търсим картицата, а не да се съдим кой е крив и кой е прав. Предполагам, да. Мариана? Аз и миналия път нищо не казах. Кой за който смята, че е картицата, да гласува за него. Не съм аз картицата. Това е. А на феновете на Ботев дължиш ли извинение? Не. Защо? Казах не. Аз попитах защо. Ти на феновете на ЦСКА дължиш ли извинение? Аз не ги обиждам така, както ти ги обиждам. Сигурно те не са те обиждали така, както те ми обиждат. Ти си получавала обиди ли от тях? Да. Добре. Няма повече да говориш, така ли? Не. Динка? Аз не знам какво да кажа, не съм. Не знам кои са доводите, драги зрители, вашите, но
Вярвам, т.е. подозирам, че не са възоснова на наблюдението върху играта, защото, както казват братята, гледаш внимателно, печелиш обязателно. А вие май няма да спечелите, ако гласувате за мен, но ако искате да ме подложите на всички тестове, на които е нужно, аз съм готов, както виждате, готов съм на всичко, за да играя достойно по моя преценка. Може да звучи нескромно, но човек някой трябва да има 5 секунди. Не съм картицата, да ще живи и здраве. Линиите вече са затворени. Сега имаме нужда от съвсем кратко време, докато се обработят резултатите. Ще го дадем на вас в студиото, уважаеми Андрей, за да коментирате с гостите тези номинации. Сега да направим кратък, надявам се, че не ме чуват в пещерата, уважаеми колеги. Нали не ме чуват в пещерата? Да направим кратък анализ на това, което се случи. Сега Жени Калканджиева предизвика с скандала това, че е тук. Не знам колко от хората я подозират, както ми гледа, я подозираше през цялото време. Мариана също предизвика с скандала това, че е тук. Но ние всички знаеме по въпроса... кой е картицата. А Деян Донков защо попадна? Ма защото Катето каза, че е Деян Донков. Ти разбираш, тя влияе върху на хората. Аз много им влияя. Казах, че е гибона. Играта е игра на контрасти. Жени, както беше набедена и както беше така попаднала в един конфликт, който причини тя, сега в един момент може да преобърне зрителското мнение с тези последни думи, които аз не се съмнявам, че са искрени. Знаеш ли какъв е проблемът, че тези, които не харесват Жени, могат да я заподозрат, но тези, които я харесват, нямат как да я защитят, както и сигурен съм Пловдив, който е по-разделен дори от София на Локо Пловдив и Ботев Пловдив. Тези, които са фенове на Локо Пловдив, нямат как да я защитят тук. Тези, които са от Ботев и са и набрали на Мариана и не я харесват, имат как да я пратят на елиминации. Остава Деян. Деян е средата. Другите отиват в крайностите. Ето, питай Катето. Хората трябва да разграничават, не трябва да номинират Жени, защото не им харесва скандал или нещо в нея, защото тук търсим картицата. Всъщност това не е игра на случване, а игра на добра психика и на хитроумност. Кой е най-хитроумен от тримата? Деян Донков. Чакайте сега, къде го търсите Гибона, като Гибона го няма въобще сред заподозряли? Казва, че е слекалне, че не пуши в същото време. Ама не се го заподозряли зрителите. Гибона. Ама Гибона и картицата, ако не е Деян Донков. Зрителите имат интуиция. Деян наистина има основания да се замисли човек, да. И Гибона. Те почти всяка седмица номинират Жени. Това важи ли за тяхната интуиция? Има една постановка за гений и неговия наставник. Геният и неговия наставник. Или Деян е изпълнителя и Гибона е режисьора, който дърпа конците, или обратното. Така че един от двамата, но случая е сега Деян. Кой ще отиде на тест в четвъртък според вас от тези тримата, така като ги гледате? Аз мисля, че няма да е Мариана, тъй като в предното изпитание с лаптоповете показа колко умна е и колко наблюдателна е. Затова с тази фанелка и да отиде на номинация, тя пак ще спечели. Добре, сега ще видим Деян Донков, Жени или Мариана. Иване? Не те чуваме, за съжаление. Ще говоря, докато не ме чуе. Сега вече те чуваме. Здравейте, да не показвам разни жестове. Включете ме да се разберем с добро. Резултатите вече са готови. И ние знаем кой от тримата, които стоят около мен, ще се яви на тест за своето оставане в базата. Този, който няма да се яви на тест за оставане в четвъртък, това е Динката. Динка, може да се върнеш. Реших първи тебе да изпратя да се върнеш на място си, тъй като ти пък първи се жертва и легна гол да те лазат паяците. Сега, двете дами. Жени или Мариана? И двете сте ходили там. И двете сте живели с Моро. Аз продължавам да живея. Ти продължаваш, дори в края на предаването днес ще си избереш някой, който да прекара с теб следващите 24 часа. Ти си била там, те те обичат може би най-много. Все пак, на тест за оставането си в базата в четвъртък ще остане дамата, която е събрала най-много зрителско недоверие. И това е
Мариана, това си ти. Жени може да седне. Сори. Нищо. Наистина, правилата са такива, че някой, който не те харесва, може да гласува срещу теб, но някой, който те харесва, няма как да гласува за теб. Първият ти коментар? Нямам коментар. Спечели много приятна емоция. Да, ще си живея приятната емоция, да. Ако пък това е повлияло още повече да те изгонят от предаването, заслужава ли си да си на финалната права и да излезеш? Да. Добре. Тя каза, че няма коментар, няма нужда да изнасилваме нещата. Избери някой от своите съквартиранти, който да прекара следващите 24 часа теб при Моро и Ваня. Рът. Защо? Защо не? Не, имаш право, просто кажи защо. Защото така съм преценила. Искам Рут да дойде с мен. Рут, заповядай. Рут, ти ще прекараш следващите 24 часа при Моро и Ваня. Отделено от... Моля? Нямам търпение. Нямаш търпение? Предполагам, че те много ще харесат. Дори тя много ги хареса. Казвам дори, защото тя показваше расистски нотки на поведението си. Но вчера в епизода направи много ясна диференциация между това, че тя мрази циганите, пък хареса ромите. Аз много не можах да го разбера. Важното е тя да си го разбира и зрителите да го разбират. 24 часа при Моро и Валя за вас двете започва да текат сега. Но там е вашия път. Колега, това беше всичко от нас. Може да се върнем в студиото и да си продължим предаването. Очевидно, наистина и феновете и на други отбори имат голямо сърце в Пловдив. Не знам каква е причината, но така не, че вие трябва да коментирате, че Мариана успя с последните си прояви да стигне отново до тест за елиминации. Аз ви казах, че Мариана, освен това, че обича отбора, за нея е Локомотив, не е футболен отбор. Това е една религия за нея. И тя ще е съгласна и на обидите, които претърпя там, и на това, че извадиха, ако си спомняте, от централната си трибуна, както арестуваха бившия министър на отбраната. Все едно, че е направила най-голямото престъпление. Летяха малко предмети. Ако не беше извадила охраната, можеше и някой предмет да намери нея или някои останалите участници. Тя искаше да отиде на матча, не да отиде в гнездото на Осити, а да отиде където е нейното семейство, при феновете на Локомотив. Но вашите разпореждания са били такива. И когато започнаха да я псуват и да й хвърлят празни шишета, тя тогава дигна знамето на Локомотив черно-бялото. В интерес истината, те бяха домакини на матча, така че те бяха осигурили местата, където да бъдат нашите участия. Трябва да бъдеш много смел човек, за да го направиш това нещо. И трябва безкрайно много да обичаш това, което ти е на сърцето. И тя го направи по най-добрия начин. Да. Защо толкова много хора са гласували за нея? Не защото мислят, че е картицата, защото едва ли не... Кате, знаеш ли какво се случи, ако ми позволите? Хората гласуваха за нея в последния момент. Не защото имат нещо срещу нея. Нейната чистосърдечност, финес и преданост и съвестност предизвикат да поставят на изпитание наистина тези качества. И другото е, Жени просто трябва да бъде оставена да си почине след толкова много наистина провокации. Това ли някой мисли за това дали Жени трябва да си почине? Не, наистина, тя малко... Вниманието към нея прекалено много дойде. Андрей, твоите финали... Друга фигура се търси сега. Малко седи като избори по време на чума цялата упражнение. Тоест, група фенове внезапно гласуват, защото някой харесва друг отбор. Предизвикателство е това. Това горе-долу се случи на изборите в България. Некви са фенове на тия, други са фенове на уния. То всички са фенове на някой. Да, обаче преценява и човека дали е готин или не е. Всеки си има някакви пристрастия. Смисъл, няма нищо лошо в това. Не, те забравиха за тази тема. В центъра попадна характера и поведение. Всички се справиха много добре и беше много трудно да се проследи специално днес кой би могъл да е картица. Ми гледам. На мен се иска да поведа зрителите по една друга линия.
първо да уточня нещо. Знаете, че аз съм на мнение, че картицата е избирана не по качества, а по страхове. Още по-добре знаете, че все още съм на мнение, че жени е картицата, но опитвайки се да поведат зрителите да разгледат страховете на участниците в къщата, искам да ги накарам да се замислят върху въпроса, кой според вас в къщата има много голям страх, нещо от личния му живот да не бъде разбрано и иска да го скрие от другите. Ето, аз мога да ви кажа, такива играчи, например, са Тони. Тони никога не споделя нищо за личния си живот, нищо за себе си. Такъв играч е и Маринка. Искам зрителите да се замислят дали, защото те двамата имат този страх извън къщата, продукцията не е избрала те да бъдат човека, който ще крие самоличността си и тук, в играта. Ами ти следиш много добре играта. Кой е картицата? Така че трябва да ти имаме доверие на някои от размишленията ти. Ваня, ти сложиш точката, след което ще кажем с какви гласове Мариана отиде на елиминации и ще кажем лека нощ на зрителите. Според мен картицата е жена, тъй като само жените можем да бъдем толкова хитри, толкова умни и толкова манипулативни, да се справяме във всяка една ситуация. И толкова слепи в любовта. За мен картицата е жена. Със сигурност. Мариана в момента излезна така начело, така както ГЕРБ излезна, примерно, на последните избори. Просто тук има негативизъм от вашия град, но със сигурност Мариана не е картицата. Добре, ще разберем със сигурност кой е картицата чак на финала, може би ако по-рано не бъде разкрита. Нека да видим процентите. Ето, че в последния момент Мариана е направила много голяма разлика и с 34,9% е първа, Жени е доста далеч с 22,6%. А третия Деян Донков само с 12,1%. Иване, виждам, че ме гледаш. Ако искаш това при мен да кажем тизъра. Да кажем лека вечер. Да, преди това искам да кажа две неща. Първо искам да кажа, че до днес нашите участия бяха завързани и въпреки бюджета, който те днес поизравниха, имат някои наказания, за които ще им съобщим в четвъртък, заради това, че не спазваха през цялото време правилата, които им бяхме дали в седмицата, в която бяха завързани. Освен това остава още малко от днешното ни предаване, но не мога да се въздържа и ще ви кажа, че в утрешния дели епизод ще видите нова серия от любовния живот на Деян Донков и Радина, както и за съпътстващите тази любов в други чувства. Съвсем малко ще ви открием за какво става реч в това видео. За какво ме причаш? Много голямо момиче, който става жена. Нали това искаш? Искам да се смириш. Да съм се смирила, да я не стига вече. Ти пък не спря да се забележиш. Искаш ли да ти кажа нещо? Да. Аз не се разсяваш. Не можеш да ми говориш така и по този начин, защото не е вярно. Аз мятам и мисля, че... Ма към мене се обърна, защото говориш винаги на някой друг. Не, аз когато мисля нещо, вероятно не го адресирал към мен. Чики, сега не ми обяснява на мен сега. Какъв ти е проблема в момента? Какъвто винаги е било, ти обяснявам, че нещо се объркваш. Чакай да ти животно нерви ли искаш да ми изкъсам? Какво правиш? Да, може да се забавлявам. Ти ме обиждаш в момента много. Що ме викаш? Ти правиш от нищо нещо. Ти кога ще лягаш? Господина, само ще лягам. Това е, ще видите повече от поредния скандал между двамата. Утре вечер в нашия дели епизод искам да благодаря на нашите гости и специално господин Бонев, че бяха тук, както и всичко останали, дахте всичко от себе си. Благодаря ви много. Това е всичко от картицата за тази вечер. Гледайте ни утре вечер дели епизода, в който ще видите как премине изпитанието похитени от картицата. Кой спечели, кой загуби и какви бяха коментарите след него. Ще разберете също как Мариана се справя с предубежденията си към ромите. И дали пък Моро и Валя вече не са развили предубеждения към нея. И разбира се, най-важното, с какви нови дрехи и с какви нови шорти и чупки в кръста ще се представи бляскавата Николета Лозанова. Не пропускайте и картицата на светло с водеща Жана Танева точно в 11:30, когато е най-светло зад кулисите на шоуто. До утре, а сега останете с комисията Павлов, с кучето на Павлов и с медалевата таблица по TV7.